И здравейте хора, аз съм Gaming Legacy и днес с мен е Ивановица07. Ако ви хареса епизода, не забравяйте да стручите лайк бутона, да се сабскрайбнете на моя канал, да направим 60 съба и естествено не забравяйте и Ивановица да го последвате. Така, стига съм лафил, време е да играем. Превю тук. За 26 FPS записване. Взимам сега ВП. Да видим нашите олигофрени дали ще проговорят. Право е изурт. Не ми се получи много скопа. Къде? Майко! Този дойде много бързо. Не бе, за първо записване. Естествено си. Че свиря малко настройките. Боже! Тя са ненормални. Тя са ненормални. Видим. Let's do this. И малко ми черна храна. Оп, Чай. Ще поговоря с теб. чакам играта. Hello. Играта ми фризна. Много яка старт на първо видео. Добре. Арде. Доста малко. Аз се чувам. То е хубаво, ама играта не ме чува много. Не ми казай, бате, че... Играта пуска, спира. Бате, и сега отиваме на Б. Hey, bro. Oh my god! Б. Много як старт. Дефюз. Е си дифюзват аз Какво ти стана на играта? да не умре. Аз Ами реши, че ще почна да лагва леко. И сам да не иска рестарт. не знам сега, добре ли ти? Не. Тая игра е топ и обичам, че просто... Знаех си, че обичаш. Бомби. Аз играя си помощта. На Б отиде, на Б. Те са там. Ма бе, чакай, че малко... Ние да скочи. Стига. Добре. Как почти го оправихме. Вече не лагва. Записваме. Така. Бате, ти е баш са, бе! Така. Не бе, стига вика. И аз имам уши. И аудиторията ми има уши. Не дей така. Аудитория 20 фолуара. О, боже. Аз като имам 50, ти казвам. Не ми ти си неважен. Мълча, бе. Моите 20 са от 20 от сърце преди 4 години. Но 20 е повече, по-малко от 50, нали?
Много повече от 50 и... Рампа, рампа. На рамп. Аз съм на 9 хелт. Мисъл. Тебе те баха. Моля ви, нецензурни думи, не е хубаво така. Ето е. Взех асист. Добре, играта лекичко да сича, което не е много хубаво. Точно на кола. На кола е. Под колата. Е хубаво на кола, аз съм на 9, да бе, съм се... Ти го севам, брат. Нямаш време. Нямаш време. Да стана изхода. Окей. Добре, Advanced Settings. Добре съм си... Човек на 400 часа. Човек на 400 часа остава бомба да гръмне. Докато има АВП. Докато ние имаме само екипи. В нито си оправям настройките на играта да спре да ми лагва, че по някаква причина като почна да снимам. И пак. И ето черния екран. Това е най-якото, което един ютубър иска да види. Аз спирам да снимам и изведнъж всичко се оправя. Не, нищо не се е оправило. Еде пак забикме. Б. Окей, брадър, we come. Ари, стига си такова ушето. Дяволата земя. Първи запис. Не е много добре. Джено умира. Джено не умира. Джено, защо брат? Как може да замениш? Все пак е АП. Ко? Sorry guys, sorry. Little problems. It's okay. Те не знаят, че ще System бъдат. problems, sorry. Те още не знаят колко ще бъдат заснети след. И няма как да не бъдеш нещастник, нали? Нямаше как да не ме хванеш бенгнеш. И не ще ги бенгват като гледам. Да, и го мислях. И пак го мислях. Ау! Аз съм много слаб нещо. Опа, истини. Някой ме... Не... Вземайте това, вижте колко е хубаво. Брат, няма как да съм толкова слаб в момента. Не, защото записвам, дозори това е така. Не искам да покажа силата на света. О, боже. Да, бе. Искаш Да, така иска да видиш. Искаш да покажеш хентая пате на CSGO-а. Не знам за какво говориш. Объркал си канала. Да, не? Да. Аз съм примерно и прецизно дете, момче, мъж, ти не знаеш кого си имаш работа, разбираш ли, момко? Разбираш ли, много си малък да ми говориш така, ти нямаш тези привилегии. Защо ме Те ще започваш? бъде изгърбен отдолу, нали? Защо ме Не ви заплашваш? запла... Защо ме заплашваш като си? Добре, бе. Защо ме заплашваш като си мафиот? Мога ли да Не питам? знам, аз съм съветски мафиот. Добре. Къс съветски мафиот, бе? Ти си хентай. Не знам за какво говориш, че казах, сега си споменава тази дума. Ще трябва да слагам позиционно цензурно всеки да имам ти игра тук, ще реши, че ще спече. Ще спекне.
Найс, бе. Оу. Ай. Дропни му той да. Браво, е. Браво е! Браво е, Филипс! Браво, Филипс. Браво, бе, Филипс. Не ми говори на Филипс, за ти за кой се взел. Аз съм Тошиба. Как? Аз съм Тошиба. Кой пак е той? По-точно. Не. Марка телевизия. Телевизори. Всичко. Перални. Хлебопекарни. Съдомяване, стига с тези флашбенгове, че ще получат епилепсия. Няма да пикнат, твърде са умни. Бъде ще пи... Алей. One under. Намеряй, моля се. Надявам се. Не обещавам. Мале! Away. Ела тук, защото... Ей, сега тук ме най-пак. 13 късна. И корените, мале! Не успях. А така, давай, Джено. Браво е, Филипс! О, thanks for the saving. Говоря високо, защото мисля, че играта е малко по... така да се каже... Thank you, brother. Yes. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Не забравя се. Стига, много сме дебели за един прозорец, да стига. Ау. Да вземат да спирам и тебе набързо ми кажеш, ала ба. Паус. Паус има, паус. Ау, бали! Под стол, Давай, репорт. Няма и правим. М-хакинг. Джено, not good. Найс. Good job. Машал, ето има машала. Почти на равен, че пили малко сокче. Сега една игра ще направим, нали? Разбира се. Този клип. Ще флашбенг. Флашбенг. Рамп, again. 3 рамп. О, трима рамп. Тя направо ме нацъпкаха една на стара. Този жълтия го шимам в... Бабър, очаквам сега ВП с моето момче, да не мислиш, че ще измъкнеш с мухта ВП в ръка. Ти... Да ти го дам, бе? Не съм на там, моето момче, не съм на там, обърни се на твоя дясно. Виждаш ме много Пими на добре. мен, бе! Пими на мен. МК става ли? Ай, добре, от мен на мене. Айде, виж колко доволно семейство сме. Why are you gay? Скъпи бъдат си, не. You are gay. Under. Май. Не виждам да е андър. По-точно пак.
го. Май на Б. Да, ще мина, тук ще ги гледам. Ти мина на Бето. Ох, Конекта. андър. Чакай, Долу е андър. Тънъл. Тунела където е. Долу. Аха. Under guys, one under. Camping there. Сега ще им покажа какво е курва. It could be B. Nope. Къде бе? Я погледни за тъгъла погледни. Виж, то нещо ти Under копингва. window. Ого! Пето. Аз ти казах, аз съм професионалист. Дева. Така. Good job. Браво е! Браво е, Филипс! Браво е! Браво е! Браво е, Филипс! Stupid team. Те не се разбират много добре, като я гледам. И хвърля ти помпи по земята. Учи се. Ще ги помпим, бе? Ако искаш, ги помпим. Така. Той се знае. Сега стоп, плащи бе. Throwing flashbang. Throwing fire. Къде? Да бе, убил домата му, не се. Стоп там. Даже не знам дали на клипа се вижда как го убивам. Толкова рязко го убих. Take the MVP. Ма той сега той. Добре. Образове се, ще ти пратя табличка с всички оръжия в играта. Да ги научиш. Усещам смъртта му. Аз пък усещам как го отпорят отзаде, разбереш. И се гледай коста. Той ще отзере. Смъртта. Що умираш, бе? Значи, То си мога на целия. мерника му. Не, мерника му бесък не беше в него. Беше върху него, да се заразим. Колко на колко, не? 8. Без педали, че трябва да пускам цензурна точка. Please, bro, don't throw flash. I die because of you. Окей, brother, no problem. Don't worry, I told him, I told him. Always. I love you. Are you gay? What? Why you said you love? Are you gay? Yes. Бабър курва, please, stop. Каквото е. Да тъшима. Найс. Ой. Пак. Къде? Един е там, един е точно твоя дясно. Аз казах твоя дясно, ти някъде ближ нагоре. Просто нямах времето да кликна. Ама, той стоеше Нямах преди времето да той беше... кликна. Ама той беше цяла 1,80 м фигура, устроен, дебел, лекичко пълен, с бовисини дрехи. Имаш нещо проблем с дебилите ли? Да. Малко.
Да. Малко. Добре да излагах много. Не ме гледай така. Нашата цел е там. И неговата цел беше моята глава. Аз имам цел. Under, bro, under. Казах ти Under. Геймбейнаха ма. Навсекъде са. Чодекс. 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 Чинг чанг чунг. Чодекс. Чодекс. He is from Balkan, Bosnia. Босна Херцеговина. Yes. Let me think. Search up Choda on YouTube below, please. Is it same to Bulgarian language? It's a Bosnian, I mean a Croatian language. Эй, Чодекс. Где ты ходишь? Чодекс. Не понимаю. Тот са бе, внимай. Не вижте. Внимай, ничего Откъде не... обаче, че... Сигурен? Да, лява страна. Лява страна. Тази страна. Да. Гей, каушика ти каста. Чакай, че тук ще лагна малко лекичко. Ма, той просто ми наби каска. Ето, той даже е черничък. Бял. Българска Ще раса. репортна. Ще репортна за полицията. Ще имаш привилегиите да го направиш. Ще дойда с светло, ще те оберем. Чоре, ани бе, братиста ме болят са, бе. Ще го намушкат, нали? Yes. You pick up the bomba. Добре, бомба. Така. Ай, ходим сега пауз. Let's go пауз. Go, guys. Okay, I'm going Депресията го хваща. Направо. Значи, сплаша... Не, аз на тебе доверие се сплашат и нямам вече. По то някъде... Иво, пай са, болят са. Тая кола ми първи приятел, здравей, казвам Сейвче. Ей, гойче, дето пак са настрав колата. Олеле. Така, видях го, надушах го, предушах го, ама много го надушах. Това беше твърде сладкавичко, бих казал. Върши тия, брат! Няма да се пресня, имам план. Какъв план? Аз сега Добре, няма АВП. Нямам АВП, нямам план. Малко. План беше обърнат. Let's go be now. We will make them regret this day. Не надо. Туберкулоз. Смърт. Нека да разберем кой ще умре първи. Аз гласувам за Бобър Круга. Мълчи, бе. Не, маш съм аз. Сега бе, флашка, бомба, граната, утре ще изями Аз тук съм пазен, аз съм Бобер Чу. втора флашка. Аз много скопнаха, ма. Изкарах хаковете. То ма копира метода. Не ми хареса. Майко, как се свърчах.
Няма време! Гърми, 3, Бързо, гърми! 2, Бързо, 1. Да ги си имам педалите! Абе, тихо, моят клип ще е само с пип, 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 пип. Мисля, ти разбираш, аз ще мога да направя цяла песничка с това. Разбей. Не, аз... то ще ма АВП, след газа му тръгвам. I go under. Connector is just. Тая МК е мой. Не. Stairs, Ти не си ми първи. Ах, тази флашка стига. Браво. Отиди си ми помата. Моят книга, мисля изубря как да си бъсна газа тука. И така бегнаха, нали? Един беше пред мен, а другия беше зад мен. Basically, да. Ето, томбата му го таковаха май отзад. То май не че му отпред откъде, освен през зъбите. Ще мине през смолка 100%. Ще мине през смолка, ще го прецака. Няма да види през малко. Найс. Опита се да скочи, сега си татуира стените. Би стигат само $850 за АВП. Значи, така вземем едно SSG и тръгвам след АВП-то отново. Трябва да спрат да хвърят шибаната бомба. Добре, слушай ма сега. Махни се. Бърам, флаш. Флашбенг. Добре. But he said flashbang. Как I да се definitely рекомендам, trick бе? him. Who the fuck flash again? Шот. Го пъкне ли също място кемпи? На марсианците ще ми пикам аз от пикото майка му. One apartment. Under гей. Under е. Чакай, тихо, аз слушам тук. Under. Благодаря. Отивай плантвай. Нищо друго няма стане. Нямаш време, отивай. Моля ти се. Малец губи. No dying. Хвърли през той. Хвърли хичън. Так, окей. Граната хвърли през хичън. Бомбоклят много рано. Горе, синята сграда. Как може да е? Не се признай, аз имам кое да ми пази гърба. Да, ама как мога хвърлиш гранат така? Сега не коментираме моя leak of skill issue. Разбираш се, там не го коментираме. Той е специален авторитет. Моля. Idiot. What the fuck? Не, някой тук що флашка, гърмят ми очите.
се заставяме квекнали по средата на нищо, те няма да го очакват да си квекне. Шорт. Ще падне ли? Абе, No май... flash again, no. Не. Гледах. Добре. Като преди малко те виждам отвърнеш смол, пък се появява... Ляво и дясно ги има, Yes, разбираш? fuck. Ляво и дясно. Ама... То хубаво ляво и дясно, ама... Как стреляш в тупаник такъв? Разбираш, Той е смисъл. те си Той просто стоеше се едно, ще го моделират на статуя, защото така са зумнали да виждат детайлите. Пред тях има... Нека подчертая аудитория, аз не пуша. Той е болен. Просто скил ишото и аз както съм болен, малко допълват скил ишото на скил ишото. Давай. Няма да ми открият такива. Няма да ви дам. Само с 7 кила съм, много е малко това. Го е, бабка си. Аз го изарах от дама ви, добре. Ей, ти го изарах. Бате, ти не беше СВП? Бях? Нали Вече не имаше съм. по-СВП, бе, какво стана, бе? Ами ти ма бутна. Не ми даде да мина нощи надясно, а наляво и знам се, бъркам по топки още. Какво направи, че И героят има ми? стъкна. Какво да направи, Ама че ходи героят- на фитнес! Какво направи, че героят ми е просто толкова дебел, че е като цял мечок от Маша и мечока, бате? Вие го Ами, отпускаш. виж сега, плащаш на Valve, създателите на CS2, и казваш, искам героя ми специално да отиде на фитнес. Те ти казват, добре, 2500 евро. Това не е спонсорирано от Steam. Bro, go B, I will plant A. И те после къде ще излезе? Go B. B, Tomba, nemoj. Where? Найс. От заляво виж, защото 100% ще има някой. Имаше? Вече няма. Това снайпер го искам, благодаря. Оценявам щедростта ви. Бето сграда на прозорец. На нас едната сграда. Втория прозорец. Да, бе, той патрона ми смисъл мерника ми няма да е в главата му точно да стана на средата, смисъл не е като там да има... Добре, браво. Аз колко кила съм? Само 8. Добре, брат, имаш 19 кила, Аз ли бе? да, аз няма да го приема това нещо никога. Добре, калашник. Не мога да играя с калашник. Знаеш, просто натискаш надолу, разбираш. Първо когато стреляш, Ама... натискаш. Да бе, аз съм професионалист, за смисъл, аз само те тествах. Аз само ще тествах уменията. Съм гледал. From window you can, from window. Сити. Играта тук ще просто ролбакна. Ама ти просто надолу, нали? Да? Просто надолу. Не. Браво, бе. Машина. Машина. Мале, как лаги? Как лаги? Как лаги ужасно. То с интернет сигурно... То с интернета сигурно си е плащал. Не, ти не си плащал интернет. А мой интернет си е добре. Моя също.
И го виждам както трябва. Ти имаш някакви проблеми. Вау! Бабка, бро. О, Записваме от 28 минути. И този покрив. брото е фъкта по ситуация, разбираш. Братлето е нов трил, разбираш. Единствената ми цел сега за тази игра преди да свърши е да смокна Window, бате. Разбираш? Колко по-проста темата. И... Колко по-проста тема има. Лаки. Майка ти! Къде? Шорт, шорт. Шорт, гайс, шорт. Маля, то скъп джампскер Абе. да направи. Мите, хората са платили 2500 евро и са закарали героите на фитнес. Ай сега и ти го направи, за да можеш да се хайдваш зад ъгълчета на кашоните. Трябва да си undetected. Заебаци. Добра игра, но с ужасен разгром. Да, бе.